Какво става, хора? Аз съм Алекс и днес ще направим румтур част 2. Кратка пауза за малко. Ето го. Имам нов компютър, лаптоп. Не е толкова готин, обаче става за игри. Нож да си го сложа на телефона. Изпардени слушалки. Сета. Готини са. Още две слушалки, където ги ползвам за телефона. Едните са за малкия ми брат. Prime. То разбрах къде ми купи кака ми. А то аз си купих. Гривна на Лески. Някакво да знам. Клавиатурата ми чисто нова с сини свичове. Чакайте. Само да не объркам нещо. Ето. Обаче това не знам защо не работи. Ето това няма свичове, не знам. Кратка пауза. Това беше старата ми клавиатура. Не, имах една стара клавиатура, където я изсвалих. Ето е другата клавиатура, няма свичове. Ето, чакайте да покажа. Чакайте. Ето, няма свичове. Ще дам на един мой приятел. Свети. Чисто новия ми стол. Какво друго? Да, някакви лепенки. Нова мишка. Старата ми беше бежична. С мауспад. И това е. Чао!